Намираме се на едно наистина паметно място. Тук в тази част от маршрута, пешеходния маршрут между село Долни Лозен и село Пасарел, се е разбил самолета на един от пилотите, известни като живи торпили, част от българската авиация по време на Втората световна война. Става дума за Димитър Списаревски. Ето е каменната плоча и кръста, който е копие 1:1 към военния орден за храброст, връчван за изключителни воински постижения. Кръстът е поставен от семейство Списаревски. Както най-вероятно знаете, тези пилоти са пресрещали с самолетите и съответно телата си вражески самолети. По това време България е бомбардирана от Алианса. Американски и, мисля, английски бомбардировачи прелитат над София. И много значими сгради от средата на 20 век са разрушени тогава. Кът за отдих, дори при изключителни обстоятелства и за нощувка.